Студентски живот, аз сладък живот, захвърлен и вечно песен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Студентски живот, аз сладък живот, захвърлен и вечно песен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Днес е 8 декември, студентския празник. Както знаете, щем не щем, бъдещето е в младите хора. Искам да се обърна към тях първо. Млади хора, днеска отидете, поживейте, танцуйте, почерпете се. Играйте на чалга. Аз, за разлика от другите хора, мисля, че чалгата е много по-добра, отколкото тези клипове, деца въртят по Сити, по Мити, по всичките тези западни телевизии. Знаете с каква пропаганда. Но говоря за старата чалга. Две очи разплакани, без сълзи горещи, стари рани, каквото искате там, доста хубави неща ще чуете, истински човешки. Оставете за малко телефоните, снимайте се един път, повече не дейте, обърнете си внимание на живо. Много хубаво, че са събрали, много хубаво, че ще празнувате, че от вчера сте почнали. Почерпете се, но не се друсайте, не е голямо геройство. Всички сте на черешата. Нищо няма да направите, се размажете и направите някой бела с поизбийте. Не е голямо геройство да се надрусате. Пеенете, потанцуете и най-важното, завършете вечерта с правене на секс. Но ако може, да не сте нормални, защото сега ако е между момче и момиче в момента, това не е нормално. Но ако може между момче и момиче. В това видео, освен че искам да поздравя студентите, искам да направя едно послание към тях, към родителите им. Ще съм безкрайно откровен. Защото това нещо никой не го каже, никой не смее да го каже, ма съмнявам, че имате акъл да го разберат това нещо, което аз го казвам и ще го кажа сега. Но се надявам да ме чуете. Ще бъда брутално откровен, както съм бил до сега, макар че ми забраняват. Много от нас, младите, ви пращат в белите държави, цивилизованите държави. Родителите от 30 години голяма гордост да ги пратят там. Сега ще ги питам какво спечелиха, като ги пратиха. Аз на времето много спорех с такива, които се ги пращаха на Запад да стават хора. Дали са станали? Белите държави. С две приказки, те не че са бели хората там, а се превежда, те са цивилизовани, а ние сме тук талибани, аборигени, африканска държава, примерно. Ние в момента сме бананова република, но в сравнение с 89-та и преди нея. Но в сравнение с Запада, Великия Запад, в който всички искат и мечтайте да отидете и ще отидете, някои реват като магарици вече оттам, но не сме да се върнат, но доста виждам всеки ден. Дето са седяли 15-20 години и тук обачкат някъде продавачки или нещо друго. Скъсани, съдрани, без един лев, съсипали си, пропиляли си живота в Великия бял Запад, цивилизования Запад, дето най-вероятно вашите родители ще ви пратят и вие ще отидете и мислите, че ще сте много добре. Днеска Байви Киро ще ви каже една истина. В момента, отваряйте си ушите, кой говори. По-бяла държава, по-нормална държава в Европейския съюз, а и оттатък океаните, няма, освен България. Няма такова нещо. И сега някой ще кажете, той е страшен ненормалник. И ще ви дам един пример. Всички, които, дори най-харесваните политически анализатори, дето са с милиони гледания, стотици хиляди гледания, дето геополитика, това онова, дето плюят нашите мафиоти, нашите политици, нашите буклуци.
Да, наши са мафиоти, наши са буклуци, но в сравнение с западните са като детска играчка. И като кажат, примерно, ако беше в бяла държава, какво ще да се случи с нашите политици, как ще да са по затворите, нали, е поредната лъжа и глупост. Питам ви аз, вие колко политици западни чухте да влязат в затвора? Осъдени. Нали, Кьовеши отиде в Европейския съюз, в Европейската прокуратура да ги вкарва. Да вкара някой, нещо да стана там. Шефката на Евросъюза фон дер Лайен има 100 дела срещу нея и нито едно няма да се спечели. Чува се за някой, там се чува съвсем леко. Тук за нашите пак лайм, разбираш? Там почти не се чува за никой. Всичко се покрива. Някой да чухте да има осъден там, бе. Някой да чухте в щатите. Повдигат обвинение срещу такова на президента Байден за сина му. Те тук нашите им повдигат. Какво се случва? Нищо. Кого чухте да вкарат в затвора там? Аз не съм чул. Вие чухте ли, като прикарате, имате чувство, че всичките ги вкарват по затворите. Нея крадат повече от нашите. Повече. Нашите работят за нея. За европейските крадци. Но нашите политици, сега добре вървим към тях, но все още сме по-добре от тях, но в нашите политици, примерно, Кокорчо е педал, всички го знаят. Насякъде се говори и нещо. Кмета на София също, но поне не са омъжени официално. Както премиерите в Германия на здравеопазването, не премиерите, ами министрите, и на Камара има деца омъжени, деца оженени. Трансджендъри дет ги ръководят. Ние тук още го нямаме и нещо. И кои са по-цивилизовани, ние или те? Там е лудница. И питам вас, какво спечелите ви, като отидете на Запад? Дет много толкова белите държави. Кое му е бялото? Например, навсякъде да има по пътищата на най-големите градове в Европа, за щатите, да не говорим и Канада и там, нея страшните цивилизации, да видите де да живеят в картонени колиби, на палатки на центъра по главните улици, наркомани на търкаляне навсякъде, наркомани на търкаляне навсякъде, прескачаш ги. В белите държави, тук в България го няма. Вечер да не можеш да идете, вие тук вечер може да си отидете на кръчма, на ресторант, да се приберете пеша, никой нищо няма ви закачи. Ние нямаме никаква престъпно сравнение с Запада, ама никаква. Кои са по-бели, ние или те? Кои са по-нормални? Отиват да учат на Запад. Вие знаете ли, че 90% от хората, от младите, които завършиха на Запад и живеят на Запад, всичките имат психични отклонения. Всичките до едно. 99%. Паника, атаки, момиченцата. Учило ли там няма грешка? Нещо му има, хлопа му дъската. Паника, атаки, депресии, асексуалност, педерастия, наркомания, олигофрения, затваряне в себе си. Всичкото психично отклонение ще се издигал той в компаниите. В големите компании. В големите компании на Запад ги назначават по педерастка линия. Знаете ли го това нещо? По закон. Педал ли си, джендър ли си, мендър ли си, ненормалник ли си, с две приказки. Ако си оженен за кучето, сигурно ще назначат първи. Нормалните нямат шанс. Той ли цивилизацията? Той ли бялото? Дете си пращате децата, дет ходите. Вие де сте там и те ходят на тест училища. Те си са белите държави, които ще отидете ви, като скандинавските дет били много добре. И всяка втора детска градина детето днеска е момченци, утре е момиченци. Förra somras så kom det liksom jättemånga barn och liksom bara sa till mig, är du kille eller tjej, är du kille eller tjej? Så svarade liksom ingenting. Sen så svarade jag att jag var båda.
Това е лудница. Бъркат на мозъците на лицата от малки. И на вашите като отидете там, защото ви няма отидете на друга детска градина. На нормалната пак са ненормални. В нормалните детски градини съм гледал, примерно, пускат травестит, излиза и казва: аз съм много хубава жена с голяма черна брада. И отстрани родителите ръкопляскат и децата им. Това е в детските градини на Великия Запад. Почти на целия Запад. Lots of facial hair. Do you want to touch my hair? And shake your butt. Shake 'em, shake 'em, shake 'em, shake 'em, shake 'em. It was a Бяла държава ли е тая, която, примерно, президента на Съединените щати е орисувал Белия дом в цветовете, то не е на дъгата, с 6 цвята, и с всякакъв травестит, там някакъв дет с патка, пък с цици, и той се снима с него, президента на тая бяла държава, с един психично болен човек. Той бяла държава ли? Те си са бели държави, дето отивате там. Какви ще станат децата ви? Пари ли? Какви пари? Вие пари нямате. Те пари няма да имат. Колко от тях са оженени сега, бе? Колко са омъжени, дет заминаха? Колко? Колко? Почти никой е. Почти никой е. Която с бяла държава, която, примерно, австрийското знаме е по-ниско, има 3 с дъгата. Велика Британия е едно английско, 3 педерастки знамена. Парите с педалите. Цветовете на дъгата, пешеходните пътеки. Разхождаш се всякакви катпауни облечени барове, в които най-скъпите барове в Англия, имало такива в Запада, дето да те припикаят и да те пресират отгоре. Той ли е бялото, бе? Вие тук в България видяхте ли такова нещо? Все още нямаме. Но ако продължаваме, доста добре се движим. Те си са белите държави. Наркомани навсякъде. На път и под път. Истински. Не, че нашите тук не са друсат. Но там е брутално. Квартали цели. Захвърлени. По улиците милиони живеят. По улиците живеят милиони, бе. Серат, пикаят. Измет. По метрото да не влезеш. Ама те вели белите държави, цивилизованите държави. Великия Запад. Кое му е великото на Запада? Мени нямаме никаква престъпност. Там на всяка секунда, на 10 секунди или на колко в щатите става убийство. А почти всеки ден или през ден стават масови убийства. В училища. В училища. В Лондон, в Париж, в Берлин, в тези големите столици, цвета на Европа, на цивилизацията, ти режи сред бял ден ръката за часовника, бе. Влиза ти в магазина, потрошава го, излиза, заминава, взема ти на средата спирата, прибила и заминава. Бялата държава и полицая да не му наруши правата, не мога му кае нищо. Той ли са белите държави? Там ли ги пращаме? С гордост. Че отива ли там в белите държави? По-бяла от България няма. Щял да избяга в чужбина. Бягай, бе, отивай. Ма заплатата. Ти заплатата ти толкова. Ам с децата ти какво ще стане? Ам с тебе какво ще стане? Може ли го понасиш на всяка спирка, двама се целуват? Снимки. В Италия 3 се ожениха. 3 оженени. И това е нормално. Ръкопляскат. В Англия, примерно, детенцето като реши да се сменя пола, пред цялото училище излиза и му ръкопляскат. И твоето училище, и твоето дете учи там. В Испания, в детската градина ги учат да се разтварят аналните отверстия. Момченца и момиченца. Той ли е цивилизования свят? За тези неща, що не се говори? Що ти забранено? Що ти мога прикажеш? Що ти кажат, ти си хомофоб. Ти си хомофоб.
Най-великата американска сила, военна, 15 500 трансджендъра. В момента 15 500 транс войници служат в Съединените щати. Или горе-долу колкото цялата българска армия. Удоволствието да си смениш пола струва средно $130 000. И сметката не излиза. Заплатите са такива, че е невъзможно да ги спестиш тези пари. Тогава кой плаща? Спокойно. Държавата! Разбира, и данъкоплатеца плаща за смяна на пола в американската армия. И попитах госта... В които държавата, цивилизованата държава им платила да се срежат пишките, да се направят дупки или да се направят клиторит на пишки. И им дават пенсии, ако станеш трансджендър, пък ако не си, няма да ти дадат. Той какво е? За да растиш нагоре, трябва да станеш психично болен. Той ли бялата държава? Унисекс, униформен за цялата американска армия. Казваш, нормално е и задължаваш войниците ти да носят полово-неутрални униформи. Мъжките и женските униформи скроени вече са почнати да се шият масово. В смисъл, че има един вид. Да, една и съща кройка ще е следващата партийна униформа. Ако родиш дете преждевременно, няма да ще ти го изродят, но 1 милион струва и ще плащаш цял живот за детето. А да си смениш пола и хилядите долари, които вземаш от мъж да си жена и от жена да си мъж, ги плаща държавата, Съединените щати. Той ли бяла държава? Зато ли говорим ти? Тези държави ли са нормални? Ние все още ни тръгваме, ние вървим добре, много добре, но за сега още не сме. И ако не спрете да прикажете глупости, колко сте добре там, и за тези неща не говорите, така ще е. България е най-белата държава, хора. Млади хора, чуйте аз кой говоря. Не дейте отива в тези зайчарници и лудници. И в България е тъй. Но сме пъти по-добре. Престъпност в сравнение с там нямаме. Та с извратения все още я нямаме, полека-лека ни я налагат. Но чак така я нямаме. Торти с двама омъжени. Торта с младоженка и младоженец. Мъж и мъж се целуват. Всеки филм в щатите трябва да има двама главните героя с обратни. Всеки филм. Те ли са цивилизовани? Те ли са нормални? Или ние тук? Къде ще отидат? На запад. И кой на запад? Мизерия от всякъде. Мизерия. Медицина. Каква медицина? Медицински пустини. Франция, Англия, половина Европа. Да стигнеш до един индийски лекар, който ще прочете по интернет да те излекува. По интернет чете. Факти. Да. Аз доктори не видях, бе, човек. Само медицински сестри пишат на един компютър и аз си казах на тебе, кажу, де си взема аз един компютър направо, вместо да идвам другия път до болницата, ще си го пиша вкъщи да виждам какво ми казва. Защото вие пишете в компютъра и каквото ви каже компютъра, вие това правите. Викам, това ли ви е здравеопазването? Няма ли един доктор да дойде тук да барне, да пипне? Чакай 6 месеца за специалист и на година. Той ли е бялата държа? И ние вървим добре по техните стъпки. Заболекар, варете сами зъбите в Англия. Защото няма заболекар. Бяла държава, той е бил в Европа. Каква Европа си, бе? Те тарамбуките в Африка са по-добре, бе. Чуйте ма, кой говоря, млади хора. И каквото и да ви говорят. Ние сме по-бяла държава от всичките те взети заедно. Все още. А си представете 89 какви сме били. Изкарайте си празника, чуйте ма и вие родители, преди да ги пратите. Мисля, че ги пратите много, много ще се напечелят. А другото от той живота не е само пари, бе. Ма тези пари няма да имат. Тези пари няма да имат. И живот няма да имат. И ще си убити децата, като ги пратите на Запад. И като седят на Запад. Защото той е цирк целия, дето и тая психопатия. Не случайно Путин ги обзели за екстремистите си. И им дава по 12 години затвор. От тоня ден има закон. Дед бил диктатор, не мислял за народа си. Той ли не мисли? Пак да варят с брадия се обясняват какви жени са. Кукла Барби, транс ли беше? Каква беше куклата Барби?
Трансджендър, кукла Барби. Мъж кърми бебе. Това е нормалното, бе. Introducing Pregnant Ken, he's a man with a baby. He's definitely male and not a lady. his belly lets you know he's pregnant, and his beard lets you know he's a man. Because men can get pregnant just like women. In fact, there's no definition of women. We literally have no idea what a woman is. Запада! Що не ги прикаят тези работи? Ма каза... Вика, като махнем феминизма и педерастията, вика, другото и добре. Чакай, какво значи той? Кое му е добрето? Кое му е добрето, бе? Унанистите да ги кажат са нормални, те чикижиите, да викат, че като се навирате там разни вибратори с дупки, ти сте много нормални. Не, бе, не сте. Не сте. И няма да сте. Все още България, все още, макар че много добре вървим нататък, сме най-чистата и бялата държава. И ако искате да се спасите, си елате в България, разказвайте какво е там, а вие си останете в България. И се радвайте и на малкото, кое вземате, но поне все още, що годе, ще сте нормални. Ако не, отидете там в нея експериментални зайчарници, лудници, ненормалщини, олигофрени и всякакви от всякъде, които заливат, и ти кажат, че си нормален. И колкото си по-луд, по-психично болен, толкова спота издигат в йерархията. Да, омъжени за кучетата си. Децата били вредни, сладки, ама вредни. За екологията. Той нормална държава ли? Значи децата хубави, ама сладички, ама вредни, за не са екологично чисти. Сега ги го изнасят по малките вестници, до 1-2 месеца ще е по големите там. Таблоиди и насякъде има такви, че децата вече и утре от други ден ще ги накара да самоизглеждат. България е най-бялата държава. Млади хора, празнувайте, останете си в България. А вие, ако искате, се върнете. Като не, стойте там. А вие, родители, си отворете ушите, ко прикам. Чао! Елате в България, върнете се българи, тук ви чакат майки и бащи, не забравяйте клетвата пред Бог, че ще се върнете при българския род. В името българско върнете се.